йога за балансиране на втора чакра, нарича се Свадистана. С втора чакра ние навлизаме в водното царство на емоциите. Докато преди работехме с заземяването и стабилността в първа чакра, сега ще култивираме чувства и движение. Докато преди се занимавахме с оцеляването и структурата, сега ще се фокусираме върху сексуалността, удоволствието, насладата, емоциите. И елемента земя се сменя с елемента вода. И ако приемем тялото за съда на нашата душа или духа, тогава елементът земя в първа чакра осигурява опората или вместилището на течната есенция на втора чакра, така както чашата съдържа водата. Без подходящо вместилище водата започва да изтича и чашата пресъхва. С прекомерно вместилище обаче водата изобщо не може да тече и става застояла, мътна. В идеалния случай искаме да имаме чаша, която да е годна да бъде пълнена и в същото време съдът да бъде изпразван. Задачата на първа чакра е да изгради това вместилище и нека сега видим неговото съдържание. За тази цел, както казах, че втора чакра е с елемент вода. И ще ви помоля всички да приготвите до себе си шишенце с вода или чаша с вода. Това ще ни е необходимо за тази практика. Така, за какво отговаря втора чакра? Отговаря за емоциите, креативността, сексуалността. Тук е чувството да изпитваме удоволствие и наслада от всички аспекти в живота. Тук е също така чувството за вина, чувството за срам, чувството за също така страх от секса, страх от смъртта се намират именно в тази чакра. Засяга органите близо до нея. Втора чакра се намира 4 цуна под пъпа. Един цун е пръст и половина. Това е приблизително около 4 или 5 пръста под пъпа, или това е мястото на матката при жената. Като ето това е входа, а ето това, така ще застана, за да ме виждате, това е входа, това е изхода на тази чакра. А връхната точка е в областта на опашката. Има връхна точка, вход и изход. Втора чакра засяга, както казах, органите близо до нея. Това са пикочно-полова система. Всичко свързано с пикочно-полова система. Пикочен мехур, бъбреци, яйчници, матка, тънки черва. И тази неспособност да се отпуснем в потока на живота. Тук се крие нашия тъмен аз, тук се крият нашите неосъзнати, непреработени емоции, тук се крие нашата сянка. И с какво може да бъде балансирана тази чакра? Нека се представя. Аз съм Надин, инструктор по йога, холистичен терапевт, треньор личностно развитие, писател и художник. Имам над 20 години опит в областта. Създадох специално за теб програма Инь-Янь йога за балансиране на 12-те енергийни центъра. С нея ти ще можеш да деблокираш своите блокажи, за да живееш в здраво физическо и психоемоционално тяло, в хармония със себе си и света около теб. Последвай ме на nadinpg.com.